Айде. Момчета, здравейте на втори епизод, където то път ще направя стая на Атанас. На Наско. Отделна. Да, отделна стая. Почваме. Не в къщата. А къде? Отвън къщата. Ами що? Не искаш ли отвън? По-скоро отгоре на твоята къща. Че отлиза, че днес си ненормален. На хълма. На хълма. Знаеш какво ще направя в това? Искам да е 3 купчета. 3 купчета дълга и 3 купчета дълбока ли? 3 купчета висока. О. По-дълга искам. Те ще я направя. По-дълга. Така ти е достатъчно. Те. Изкопай отгоре 3 купчета. Чак достатъчно ти е. Сега не ми се занимава. Служи ми този човек. Айде де. Мама ти де еба легло. Знаете, че пусна леглото не иска се сложи. Какво се направи? Да съм виновен. Разберете ли ме? Там му сложа един чест. Като моите материали ще бъдат. Едно легло един чест ще му сложа. Това е. Печка. Крафтинг тейло. Тук има, не са безпокой. Тук има. Да, може да потрава пешка и крафтинг тейло. Те, тук ще ги сложа. Ще бъдат като моите айтами. Как бяха моите? Да, трябва да има иконата на Атанас, бе. Къде? Знаеш къде ще му го сложа коня? Коня ще го сложа на Атанас ето тук. Не се обиждай, Атанас, малко е далеч, ма какво се прави? Клукс. Направи ми фенсгейт. Те. Искам фенсгейт! Какво фенскейт, какво говориш? Фенсгейт. Ей това. Е това ли? Да. Ми кажи вратичка, бе. Портичка имам предвид. Хорс. Хубаво. Това път е като твоя, ма. Така. Ще го сложа тук. Събко на тези блока. Нахрани го. Ще нахраня коня, бе, спокойно ще си... И знаеш ли как да бъдеш? Атанас рицаря. Не. Аз ще кажа как го кръстя. Не съм безпокоен. Там е единствено. Искам Атанас рицаря. Атанас рицаря напиши, извините. Че пръднах. Хора, Атанас пръдли. Не. Пръдли си. Не е вярно. Бърва. Атанас. Рицаря. Атанас. Как го кръсти? Атанас Майнкрафт. Да чува ти. Защото ти обичаш Майнкрафт. Сега да сложим простотиите. Служи ми броня. Кожана обаче ще сложа. Чули? Часа спа в твоето легло. И я боя, диса и синя. Много работи искаш, само ти кажа. Не е вярно.
Сега тати търса синьо. Не това. Не лапис лазули. Чай обърна се. Се. Конят ти е готов. Служи му броня и седло. Ето ще го служа. Седло. Синя броня му служи. Не може да събради са неговата броня. Казах да му сложиш синя. Не може! Оттам от уния. Але бе, не мога го язда. Откаш. Не бе. Дай ти служа прости ти в честа. Не мога. Ти. Корм. Лодка. Не бе. Опен бе! Има едни сини брони, като твоя кон. Сините брони са диамантини. Добре, служим кожана. Айде де махни са де. Ето часа ли ще карам на сама? Ето тези. Ще му служа така. Сега го вържи. Моля. Не го вържаш. Той конят няма нужда. Сега ще ми трябва мечета. Но я какво ще коментирайте, ако искате. Бам. Трябва ти вода. Знам бе, знам. Да не съм изтукал. Дай вода, дай. Тоси. Да, слушай, кажената броня. Намерим диамант. Ще сложа такова. Такова. И това ти е достатъчно. Колко е там и ти сложих. Ти имаш повече. Никога. Аз съм почти. О, къде ме лавата, бе? Събягате. Те на неговите. Ми вземеш моя кон. Моя пирата. Аз обичам пирати. Кон. Забраха. Дай служа компас. Компас. Компаниньо. Служи малко прозорец. Служи малко прозорец. Айде ще сложа. Няколко прозореца сложа само. Да се вижда дали става ден или нощ. Странно. Не.
Момчета, нещо ли ми? Не. Той ти служа врати. Отчете? Много. Много тя. Момчета, май съм готов да се преключам на сервера. Нещо ми трябва. Храна, нещо. Храна ти трябва. Не, аз да се изгоря в лата. Служи някакви паражори и златни ябълки енчантнати. Не е енчантнати. Че отличи да читваме. Ти наистина не си нормален. И златни ябълки. Не! Като намерим гор тогава. Това оцеляване. Аз цел. Май съм готови като ли... Ох! Отиди. Що ти ми бъгва, момчета? Какво ми има? Пат. Вече съм готов да се подключам на сервера. Всичко ли имам? Да. Къде ми е компаса? Компаса! Да. Моя кон. Добре си. Това, Ай, така. Аз да подключим и на сервера. 0.15.0. Да си взема броната. Без броня каша карами. Може да има чудовища да ни нападнат. Вземай компаса. Храна. Храна за мозъка. Вече сме готови. Това е нашата къща. Защо ти бъгва толкова? Де да знам. Момчета продължават да пърди, няма да участва в мултиплеера. Разберете. Това няма да участва в мултиплеера, Личо. Не отваря стичка. Де. Не мога да заложа на лъже. Има си баката. Бе. Диш. Кон. Стой. Пък. Не искам коня да се наранявам. Не. Мисля, че тук е добра идея. Та-да. А ти взе ли си компа? Да. Тук е. Проблем ли е? Да, нямам памесът. Не. Аз пак му се върна. Клипа стана доста дълъг. Около 14 минути може да го направим около час.